Има ли се? Здравейте хора, аз съм Сашо Геймс БГ, тук при мен е Скрич БГ. И днес ще се предизвикваме. Първо той мен ще предизвиква. Искаш, че аз съм Бръдло. Аз съм Бръдло! Сега иди там и си пее, аз съм долен, мръсен. Чак до там, а нема да стигна, брат, сори. Аре, пали колата и давай! Аз съм долен, мразен педерас! 10 пъти искам да го кажа, аре! Аз съм долен, мразен педерас! Аз съм долен, мразен педерас! Аз съм долен! Добре, ти си гледай. Но снимай мен докато мен. Казвай какво. Искаш ти? Аз съм свиня. Аз съм свиня! Тъй като времето е студено, знам, че си долен и ще ме предизвикаш за нещо по-такова. Събуй се гол до кръста, иди пред човек и питай, отиваш при хората и си викаш, о, шега! Дори ще го изкръщя. Вземи камерата. Добре. И така. За доказателство. Какво става, чай? Аз разкажи. Жека! Това е лесно, защото съм полуруснак. Това е излагателен, брат, заклевам се. Добре. Ти си, брат, качен. Аз съм полуруснак и доста дърпа на тук. Абе, колко ти е мегапикселова? Ева майката, не знам. Защото е много готина. Но яко. Сега ти мен предизвикай. Това е пълна излагация, това верси се облече го. Сега ти мен нещо такова. То клип ще го гледам, като го качиш. Значи, тъй като ти не си полузнаки, не търпиш много, ще предизвикам нещо, което няма да се разяваш. Какво? Така. Брат, макс е до 31. Така и. Трябваше да спрем видеото докато такова. Чекай. Аре. И така. Събличи си якето! Елечето! Мачи си лева резба. А ти да ти искаш да викаш аз? Тъй като не носиш телефон в чантичката, я хвърли и кажи, телефона ми беше там. Телефона му беше там! Искаш ли го? Покажи де. О, мага, нямаше да го направиш. Ай, без това телефон ти струва 20 лева и можеш да си купиш по-добър. Може струва 340. Добре, дай аз да снимам докато аз се предизвикам. Така, предизвикам те. Да идеш при ние хора и се оригнеш 3 пъти. Вече се оригнах и не ми се прави повече. Не ме интересува. Не може да се оригна повече. Е така бе. Чакай. Да се нагъва, по-добре се нагъва. Да идеш при хората, да се нагъш и направиш така и кажеш: о, благодаря. Аре, тичай. Добре. Всеки момент чираме.
Тя е сам Андреас. Включено е. Да. Вече, бе. Сега ще спомня върховното предизвикателство. Дишайте, псета! Духайте! Педераси! Тури на палда! Предизвиквам те. Има мен. Предизвиквам те да явим колко време с това. Айде последното предизвикателство. Така, последно предизвикателство. Колкото ти стигне по вода, после си го качиш. За 2 минути. Обща хабия памет. Така. Да, бе. При напазва да мислиш. Падни от някъде. И то да е в калта, ако ще е от ниско. Аз как се блекаха, Мишко. Нищо няма ти стане. О, мъгът ти от кафето, бегай. Преби се, скрич беге. Да! Остават ми минута и 30 секунди, хора. Така. Много е тъмно, баци. Сега те предизвикам да идеш при парзалката, да се спуснеш и да кажеш: съм на 6 със такъв глас. Снимам! И така хора сега ще изходя върховно. Ма давай, че ни остава минута и 30 секунди. Давай! Ще качват едно от тебе. Аре, викай го! Чекай да се качи дете. И така. Върховно предизвикателство. Това не е истина. Аз съм на 6! Сега на кончето. Направи го! На кончето. На кончето! Аз ще взема. Сега скочи от люката. Бързо, бърче, не ни остава време. Имам. Давай. Това ще е всичко за този епизод. Върче ме бяхте. Лайкнете му видеото. Абонирайте се за Scratch VG, за Ани Шимбова и за Вали Проц. Евания!